незабита нощ. Отново е тиха и свята нощ. Отново е Рождество. Светът как си спомня за онзи ден от човешката история, в който вечният и всемогъщ Бог прие върху себе си човешка плът и влезе в историята на човечеството, за да му донесе безсмъртие. На Коледа идват мечтите, на Коледа светят елхите, о колко са красиви и цветни, и край тях се пеят коледни песни. Добър вечер, дами и господа! Скъпи гости, започва нашето новогодишно тържество. Пожелаваме ви приятно. И давам думата за новогодишно приветствие на господин Минко Станчевски, кмет на село Шипко. Уважаеми жители и гости на село Шипково, скъпи съселяни, изтичат последните дни и часове на още една година, която изминахме заедно. Още една година на предизвикателства, на усилна работа и на взаимно доверие. И нека въпреки всички несгоди, забравим за всичко неприятно, да изпитаме духовната наслада на най-светлите празници през годината. Да седнем на празничната трапеза с близки и приятели, за да отбележим празника, както повелява българската традиция, и вдигнем на здравица за по-успешна година. Нека запазим вярата в себе си и в доброто бъдеще и занапред. Пожелавам на всички вас, на вашите семейства и близки, една плодородна нова година, щедра на здраве, разбирателство и успехи. Нека през новата година бъдем по-здрави, по-богати и по-щастливи. Годината, която се задава, със шепи радост да раздава, да бъде мирна, плодовита и за всички нас да е честита.